Let's Maga Dance! Уважаеми зрители, малко са хората, които имат сериозна ерудиция и широк поглед върху събитията. Сега за мен е удоволствие, че ще разговарям по актуалните теми с журналиста Иван Гарелов. Добре, вечер. Как си, как се чувстваш? Идеално. Какво се занимаваш сега в момента? Последно имаше там някакви разправи с администрацията. Глупави, разбира се. 26 дни изкарах във властта, бе. 26 дни? 26 дни, това. Малко ли или много това? За мен беше много. Усети ги като много повече. Усетих, че не съм за тая работа. А защо изобщо се съгласи? Защо изобщо прие... Да, ами, защото имах така добри чувства към министър-председателя Герджиков и смятах, че мога да му бъда полезен. Но не искам да се връщам много към тази история, защото сега двама министър-председатели се оплетоха в едни неща, лъжат ли, не лъжат ли и така нататък. Аз им казах, че не ме интересува, те си постъпили от своя гледна точка правилно, нали? Но от моя гледна точка аз също съм постъпил правилно. Всъщност ти стана жертва на някакви партийни интриги. Толкова, да. Да. Поканихте да говорим по повод на събитията в Асеновград, защото различни гласове се чуват, но в крайна сметка сякаш ги е страх официалните институции, пък и до голяма степен и медиите да изрекат каква е истината. Защо се стигна първо до тия сблъсъци и в крайна сметка защо толкова се изостри изведнъж напрежението? Не само в Асеновград. Подобни ситуации има и в Смолен, и в Бяла, и на други места. Аз се попитам защо мен каните по тая тема. Ами аз ще ти кажа защо теб каним, защото си мъдър човек, доста внимателно следиш обществено-политическите процеси. Моля? И съм от Пазарджик. И си от Пазарджик, и освен това имаш поглед върху нещата, който малци не имат. Значи това, че от Пазарджик наистина ми дава възможност, наблюдавал съм опитите различни още от времето на Тодор Живков, този проблем, той не е би стоял по същия начин, да бъдат решени. Какви ли не опити имаш? Дай се спомням някакъв местен началник, веднъж когато дойде Марица и заля цялата циганска махала, той вместо да им дигне нови къщи, ги изсели ги в селата, намери работа, децата да ходят на училище, но и това не издържа. Всичко, което днес се говори за това, че циганите, при тях има големи проблеми с безработица, престъпност и така, всичко това е казвано предъвко. Аз не бих губил времето да повтарям известни неща. Това, което бих напомнил само нещо, което последните 2-3 години съм го казвал, когато са ме питали. Ние отглеждаме такъв проблем, в сравнение с който утре бежанците и разни други такива ще ни се сторят като лебедова песен, като нещо много приятно. Те първа, аз съм напълно съгласен тук с професор Иво Христов, който го казва в парламента, циганския проблем ще избухне като динамит, като детонатор на някакви по-големи остри проблеми в България. Тъй като ние непрекъснато го замитаме на страна. Този проблем продължава да се развива, да нараства и понеже циганите за нас единствено политиците гледат на тях като гласоподаватели. Парите, които се хвърлят за така наречената интеграция по тълз в някакви джобове... Те не стигат до тях изобщо. Те не стигат до тях изобщо. Пък и да стигнат, те просто ще ги изядат. Те не влизат в някаква такава система, която да ги мотивира да учат или да работят или нещо повече от този род. И аз имам един добър приятел, който в факултета по-точно има там работа и ги познава добре. И той ми каза пред няколко години, Иване, тук младите, вика цигани, вече са образовани. Те вика, четат какви им се правят. Те се образуват като по групи, не като банди, а като
както черните пантери в Съединените щати. Те казват, ще развеят български знамена утре, когато излезат на демонстрации. Защото, казва, връщане назад няма кой бил виновен и кой не бил виновен. И това нещо виждаме, че започва все повече се случва. Държавата с нейната намеса до сега в циганския проблем, тя само е натрупвала повече напрежение между тази общност и българското население. Имам предвид с това, че създадох и гетат. Няма нещо по-благоприятно за развитието на тая престъпност, на безработицата, на всичките тези пороци, които лепим заслужено или незаслужено на циганското население, от гетото. Защото един човек, който се чувства изолиран, пренебрегнат, унижен и е в такава среда, той започва по друг начин да мисли и да се развива. От друга страна, нормално ли е една група от хора, която ние дори не знаем колко са, защото в различните преброявания те излизат, един път се пишат българи, друг път се пишат цигани, но при всички положения са много, говори се, че са между 5 и 800 хиляди души. Нормално ли е такава голяма група от хора да няма, да речем, представителство в парламента? Да няма нито един циганин на ръководен пост в армията, в полицията? Тези хора наистина са изтикани извън обществото. Мисля, че имаха в парламента, но не на своя партия. Имаха един път Мануш Романов, си спомням, даже в първото народно събрание 90-та година. После Евророма нещо се опита, но там... Аз съм се питал, един Азис лош депутат ли би бил, например? Няма значение кой от тях, но все пак те трябва да имат някакво представителство. Така. Някой, който да говори така за техните проблеми. Може би не могат да се организират. Може би и това. И сега, от една страна проблемите, тези, които съществуват, те се изострят допълнително от намесата на държавата. Значи с това, че те получават наготово някакви социални помощи, те вече така са го превърли в своя професия. И се прави българите, които протестират срещу това нещо. Казват, защо ние при други условия, а те при други условия да живеят? Защо закона не се прилага при тях, а при нас се прилага? И това чувство на различност се задълбочава все повече и повече. Това, което държавата отделя за някакви там поощрения, помощи и така нататък, действително задълбочава проблема, вместо да ги постави на равно основи, да каже, братя цигани, до тук е тази безплатна социална помощ. Започвайте да работите, да учите, да се трудите и ще имате шанс да напреднете в обществото. Има и едно друго нещо обаче, което за мен е по-важно като цялостна атмосфера. Затова, за да не допуснем големия взрив, който може да доведе до кръвопролитие един ден, и то големи кръвопролитие, не само локални тук-там. Това е, че общата настройка срещу бежанците, събитията в света, създадоха един страх в нашето население и предубеждение към циганската махала, вече че тя е виновна за всичко. Сега, четох с много голям интерес едно изследване на Галъп, наскоро излезе, който показва, че нещата не са съвсем така. Значи, освен цигани, които не учат, които крадат и така нататък, има достатъчно умни, образовани хора. Ние тях не ги броим. Оказва се, че престъпленията сред българите са по-голям процент, отколкото сред ромите. За кражбата говори специално. Много неочаквано, но е така. Оказва се, че българите по-често продават своите гласове по време на избора, отколкото циганите. Изненадан ли си? Да, изненадан съм. И аз съм изненадан, но виждаш, че и така. Значи има го и това. И мисля, че в голям дълг наша интелигенция като цяло говоря към този проблем, не само към циганите, не говорим към тях да има по-специално отношение, но към циганския проблем трябва да има едно по-специално отношение, да се създаде една атмосфера, в която да се търси някакво разбирателство, някакви мостове. Сега, забелязвам ли, че във всички американски филми, и тая най-слабите, като дете към полицейска двойка, един е задължително е негър. Да. Пардон. Афроамериканец. Пардон. Да, афроамериканец, това е било правилното вече. Добре. И той е добрия в двойката, в повечето случаи. Не само, те имаха и президент афроамериканец. Да, така. Нали, тук в България, представи си, това е немислимо. Във филмите това е целенасочено. Да. Очевидно се търси някакво внушение към обществото, че тия хора са равни с нас. Един път,
наградите Оскар, като раздаваха, всичките отидаха при афроамерикански актьори. Просто беха решили, че в миналото има да наваксват и така. Тоест води се една политика съзнателна, не само държавна, но ви казвам от интелектуалци. Смяташ, че сме станали нетолерантни ли? Да. Смятам, че ние сме нетолерантни. Непрекъснато в груп открит текст или в по-така завуалиран създават, засилват се настроенията против циганите като цяло. А това не е ли всъщност... Вече някои интелектуалци говорят за тях като за някакви същества от друг биологичен вид. Така какво е? А това не е ли удобно на политическата класа, защото така проблема се насочва от болната глава към здравата? Вместо хората да търсят сметка на политиците, че е стигнало до там и че не преследват престъпници заради престъпленията им, че разделят, за едни прилагат закона, за други не го прилагат, да се пренасочва тази негативна енергия към циганското население. Това да. И в край как ще набират и гласове пък сред българите. Казват, ето ние водим, нали, сега в съзвучие с общата националистическа вълна в цяла Европа, че и в целия свят, нали, ние водим така вече националистическа политика. Но аз питам, кога, коя партия в своите предизборни програми е казала, ние ще разрешаваме циганския проблем по този начин. Три точки, да кажат. Никой не се занимава с това. Всички го оставят, пак горещ картоф, труден, неприятен. И всеки го оставя на друг. Като дойдат избори, се срещат за тях. Бих предложил нещо друго. Аз, защо в икономиката, например, не направим Камен Пазарджик една фабрика? Само цигари да работят и да управляват. Експериментално и ние с теб да я наблюдаваме. Да ви какъв резултат пък ще има. Когато им дадеш свобода, отговорност, там имаше един такъв 90-100. Бяха управляващите, все пак бяха българи. В крайна сметка, ако тези хора наистина имат шанс да се образоват и да работят, може би пък всички телевизионни репортажи за циганските махали се дават ли хора, които крещат и ти добиваш една ужасна представа. Ние ли сме показали един умен, разумен човек? Защо да няма едно предаване да го води Бони, да кажем, или който иска, а те искат да показват техния фолклор, традиции, може да бъдат и на други малцинства. Разбираш, да търсим и доброто, това, което ще ги прави така по-приемливи, по-адаптирани към цялото общество. Това не може автоматично. Това е много дълъг процес. Важното е да започват да омекват нещата. Тази острота, защото днес, ако е в Асеновград, вчера беше в еди къде си, утре е в Бяла и така нататък. Това е въпрос на чиста случайност. Къде нещо ще избухне някакъв малък повод и веднага да започнат конфликтите? Не мога да не те попитам и за външнополитическите теми. В момента сякаш в цял свят тече един процес, в който хората се отказват от традиционните политици и залагат на, как да кажа, меко казано, неочаквани екстравагантни ходове. В Щатите избраха Тръмп, англичаните гласуваха за Брекзит, дори във Франция избора на Макрон е някакъв такъв вид протестен вод. Сега в Австрия виждаш какво се случва. Как мислиш, свършило ли е времето на традиционните политици? Всеки си живее, всяко поколение живее с представата, че политиците от неговото време са най-великите или най-интересните. Истината е, че наистина има периоди в историята на света, в които те остават тези имена. Тези хора, които изнесоха на плещите си, големите лидери, които изнесоха Втората световна война. Тези лидери, които изнесоха Студената война на плещите си, успяха все пак тази война да не прерасне в Трета световна. И този нов тип е по-скоро не търсенето на личността, каквато да е екстравагантна или не, а просто политиката, с която бехме свикнали да живеем от, може би, от края на Втората световна война до сега, тази политика вече е износена. Глобализма, така, либералните идеи, всичко това изместно казва, че не върши много работа. Или поне върши работа, но само на определени прослойки. Това на обикновените хора не върши работа. И за това те търсят оригиналното. Това по-рядко са леви радикали, по-често са десните радикали до сега. Но Макрон не е непременно от групата на Брекзита. Той не е радикален. Той е точно обратното. Той е като някакъв модел, който пък трябваше да неутрализира
тези 10-те явления като Люпен. А мислиш ли, че в момента той ще играе лидерска роля не само във Франция, но и в Европа, защото сякаш европейските държави предпочитат да оставят човек като него да говори от тяхно име, отколкото Меркел, която така или иначе вече е позагубила от харизмата си? Знам, че има две течения в нашата така журналистика. Едните, които са специализирани повече по Германия, казват, че Меркел си остане. Другите обратно, Фреско говореше така, тук голяма работа, пак Макрон. Аз съм скептичен. За мен Макрон е малко като холограма, разбираш. Не, такъв, не ми е отплът този образ. И той по-скоро ще допълва отново старата изпитана Меркел. Тя, независимо, че всички тук народи, които станахме така потърпевши от бежанската вълна, произнесахме не много ласкави думи по адрес на нея, трябва да свикнем с това, че тя ще продължи още дълго време да бъде водеща личност в Европейския съюз. А Макрон ще бъде, слава Богу, не на противовес, а ще играе втора цигулка. А ще бъдат ли спрени центробежните сили в съюза? Защото чуват се вече много гласове и от други държави, че искат да напускат. Ще успее ли да се запази като едно силно ядро Европейския съюз? Много е труден отговор на този въпрос. Аз мисля, че Европейския съюз няма да бъде вече никога това, което си представяхме, че ще бъде. Когато там влизахме и си представяхме, сега тук ще дойдат парите при нас, за 4-5 години всичко ще тръгне на добре, ще ни приемат и нас, нали, с гайдите, с това станова, ще свикнат. Според мен, вече се оформят не само така наречените две писти, нали, едните само най-богатите държави да си имат отделна политика, а по-бедните, които сме ние, тук е друга. Започват други деления, други центробежни сили. Много интересни са тези бившите соцстрани, които са доста антируски настроени. Това са така наречената Вишеградска четворка. Полша започва да играе една водеща роля в Европа, като тя обединява около себе си тези повече източни, които са против диктата на Брюксел, против брюкселската бюрокрация. Орбан е, може би, така най-ярък, но Полша е консервативна и плюс това икономическа и вече и политическа сила, която нейният глас все повече се слуша. И това в общия контекст на развитието на руско-американските отношения, тази центробежна сила или тази групировка може да почне да играе водеща роля. Благодаря ти, винаги е удоволствие да разговарям с теб. Уважаеми зрители, представих ви Иван Гарелов.